Здравейте на всички готини хора! Радвам се да ви видя. За тези, които не знаят, аз съм Габи. И въпреки, че дълго време носих табли и чини, някъде по този свой път срещнах едни много готини млади хора, с които в последствие станахме екип. Екипът, който стои зад Opinion Network. Колегите ми от Opinion вече организираха и проведоха две благотворителни събития, с чиято помощ успяха да помогнат на две малки сърчица да продължат да бият и да дишат живот. Към момента тече усилената подготовка за третото ни благотворително събитие, с което искаме да помогнем на Боби да пребори левкемията. Затова всички заедно искаме да ви поканим да се присъедините към нас и нашата кауза на 15 декември от 16 часа в спортната зала на град Елин Пелин, където ще може да откриете коледен базар с всякакви сладки и солени изкушения, домашно приготвени. След което от 19 часа ще следва коледен концерт-програма, в който ще вземат участие местни групи и таланти. И не на последно място ще завършим с футболен матч с участието на известни личности и младите футболни надежди на град Елин Пелин. Доброто е заразно и затова каним всеки, който има възможност и желание да се присъедини, да направи едно мъничко чудо за Коледа, за да помогнем на Боби да живее истински и пълноценен живот, както всички нас. Очакваме ви 15 декември, 16 часа, в спортната зала на Елин Пелин. Ние ще бъдем там. Бъдете и вие. До скоро!